Здравейте, твичери! Сега с Марто ще правим батъл с пастърва. Пием по един еликсир и почваме батъл. Аз обичам. Аз съм Марто. Да започваме с течението! Много се! Ти си далеч от водата. Поне една искам да хванем. Да хванем много. Баща ти не е мога да плати, не се притеснай. Сега ще има 200 лева в час. Горе да от толкова върви тук е рипата. Още. Борисе, ще паднеш. Аз залагам на моя, че ще падне първи в гьо. Боби, ела да ти направим бъдица. После ще хванеш и с ръка, и с кеп, и с всичко. Ела, преди да си падна, да трябва да се придира. Стой, не ги плаши, че няма може да ги хванеме после. Елате тук. О, не, не, не искам да хванем. Коя е твоята? Тази с жълтата. Айде, дай да ти я разглобиме. Ти готов ли си? Да, готов. Знаеш ли как се върти? Знам как се слага въдича. Твичър 1, твичър 2. Айде сега да правим краш тест на въдиците, да видим дали се чупа. Хвана ли? Хвана ли? Хвана! Дръж я здраво! Давай, браво, давай. Браво! Та е голяма, бе, тати! Въдицата е яка! Браво! Снимай там! Ето и Криси я държи! Криси, браво! Това е наша ли? Наша си ти е, да. Стратегия. Тати, коя хваща най-огромната риба? Е тая, е тая, е тая оранжева. Хвана! Леко, не бързай! Сега правим краш тест на въдиците на Шекспир, монстър въдиците. Ако оцелеят при децата, значи тия въдици ги бил. Върти, Боби, върти. Хвана ли я? Не, още не са тия хванали. Давай, върти, върти, не отпускай. Въртиш, въртиш, хвана ли я? Да. Браво, откачите се. Върти, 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 върти. Засичай. Хвана ли голяма? Ей, сребриста, леко, давай, хванай, давай, дръж. Не я напъвай толкова много, внимавай, браво, браво. Стой, стой, сега ще вземем кеп. Стой, не я напъвай. Стой, стой, тая голяма, огромна е. Стой, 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 чисто, че ти Марто ще я хване. Стой, тая голяма. Дръж, дръж, дръж си въдиците, дръж, дръж, навивай. Чакай, стой, давай, навивай, навивай. Голяма ли е? Спокойно ще я хване тая най-голямата. Внимавай! Ще я хванеме. Тази да ще я хванеме. Стой, че е голяма. Стой, стой, ще изкъсва. Леле! Опа, Криси, хване! Ти че мен тук вади я на секундата! Чули? Браво, бе, Боби, браво! Дай тук голяма! Чакай, чакай, чакай! Браво, Боби, огромна е! Виж я! Чакай да гребнем и на Криси! Две риби! Добре, това носи две. Въдиците издържат! Въдиците са топ! Един още една риба вътре в шибарника! Борисе! Борисе! Да. Стъпил си върху въдицата! Гамна! Брестата на ръкава! Давай! Леко, леко! Нищо ти няма, давай! Внимавай с куките. Внимавай с куката, Боби. Давай. Пак си си, пак стъпи на върху въдицата. Добре. Краш теста успешен. Тука ли ще я сложиш? В кофа. Добре. Това е контролируем. Настъпи въдицата три пъти. Това ако беше ултрата да е изпраскал. Криси, хванал ли си? Виж, Криси е хванал. Хвана ли? Хвана! Леко хванал си, огромна. Бавно, бавно ще я вадиш. А, и Криси хвана. И аз хвана. Браво, леко, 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 спокойно. Спокойно, спокойно, сега ще я кепнеме. Стой, куче. Не така с въдите. Куче. Куче. Кой те научи това от чичо ти Марто ли го чу? Куче. Чакай, чакай. Ти ли го научи? Куче. Тати, махни при мамки. Внимавай, ти си я махни. Леко. Ама как да си я махни? Хващаш я така. Хващаш я, държиш рибата с ръка. Държ рибата с ръка и откачаш куката, тя е без контур. Та-та, добре, сега, любимата ми част! Обрачила го праща! Айде! Куче! Куче! Леле, голяма е! Явиш Криси, я му помогни на Криси с кепа. Виж коя е плана. Положението е изнаредно. Изнаредно. Мишо на квадрат. На Боби не му трябва и кеп, той ги извлича директно.
чакай. Мока и тази силна, върни. Та е голяма. Давай, умори ли сме на тази. Чакай, Боби, чакай. Дигай. Не мога да лова това кученце. Това кученце. Готово. Айде, двамата от това. Я. Стойте сега, малко почивка. Айде пусни я в живарник. Пускай я в живарника. Леко, внимателно. Браво, айде и другите. Прецаквате. Не така. Рибите пренеси, не цялата кофа ще се сецнеш. Ясно, че си як. Само рибите хвани и пренеси. Та помага ли? Не, аз мога да спрася. Ще удръп. Да, това ще удръп от мен. Лоша е. Голяма си е. Голяма си е, да. Давай, още малко. Давай. Браво. Живарника. Леко да не паднеш. Браво. Всичките ги вкара. Елате тук и двамата да ви обясна. Елате. Отваряш скобата. Хваща си я с пръст и когато заметнеш, пускаш пръста така, че в окното да се изстреля, разбираш ли? Да. Да може при мамката да се изстреля. Чакай. Браво, Крити! Дай. Браво. Положението за децата е извън контрол. Криси, далеч, ще те молят. Виж Криси как хвърля. Хоп! Ехе, видя ли как хвърля? Браво, хвърли чак на отсрещния брат. Искаш ли ти? Пиво да, иначе си трябва. Каза човека, който не пи вода. Не ме интересува дали искате пиете вода, защото ще ви стане лошо и ще трябва да си ходим. Това е готово се гмурна. Чичо Марто, внимавай какво си пожелаваш в картинката. Не, стой. Чакай, Боби. Стой, ще направиш беля, бе. Стой, бе, дете, стой. А пък аз мислях, че ми клъвна риба. Клъвна ти риба? Чакай, стой. Саши, Боби, дишай дълбоко. Дишиш ли? Да, дишам, а сега ми дай моите. Тати, отвори макарата. Отваря, стой. Първо е така, това трябва да ти застане тук. Тук е залчето, както съм ти показвал, макарата. Боби, ела да гледаш. Той въобще не ми интересува, той фаща. Боби фаща. Стой, ще счупиш куката сега. Стой, ще счупиш куката. Върти равномерно. Хвана, засичай. Леко ще ни избиеш, леко. Чакай, сега ще я хвана скепа, стой, ще щупиш въдицата, направо си обратен ъгъл. Обратен ъгъл. Спокойно. Давай, вкарай я в кеп. Браво. Дявол, аз ти помагам да се вкараш в кепа, искаш ли да ти вкарам в кепа? Чакай, Боби, че има кука. Ей, Тарзан. Боби, нон-стоп, обаче, Боби, тебе ти хареса да стоиш върху въдиците, май. Стани от въдицата, Боби, като за начало. Чакай сега, има влакно, Боби, виж къде е влакното. Спокойно, аз ти я чалвия. Аз съм напълно спокоен. Пускам сварника и готова. Няма. Чакай сега, не стъпвай върху въдицата. Положението е извън контрол. Чакай да не цапна аз да съм първи и да загубиме баса, кой първи ще падне във водоема. Дай на детето да лови. Криси, айде така. Глед. Гръж то, окей. Гванахрима! Детето, гванахрима, чисто съм! Браво, видях! И сам си я извади. Айде сега, хвани я и извади куката. За секунда. Давай! Леко.
трябва да ги вадиш скептат. Да, бе, тя ми измами. Измамите, да. Боби, пак стъпи върху въдицата. Не, бе. И ще ще ми забиеш куката в... Давай, браво, Криси. Виж, той хвана голяма. Кепни му я скепа. Много е голяма тази. Боби, гледай да не паднеш. О, да, Криси, предърбя, задремен. Дигай, дигай, Боби. Браво. Боби, настъпи въдицата. Не, не, спи, че съм настъпил въдица. Ела. Ай, да го там. Я да те видя. Имаш, майка ти ще те чуди къде съм те водил, имаш кръв навсякъде. Ужас. Хой, пеперуда, хой, пеперуда, пеперуда. Остави пеперудите. Ела да се снимате. Кажете жаба. Жаба. Айде са риба. Риба. Аз ги се писам. Като порасна, че ще ме бият. Тати, коя хваща най-огромната риба? Е тая, е тая, е тая оранжевата. Ти хвана най-огромната риба. Е тая. Тая, да, де ти отива на въдиците. Навивай. Чакай, сега ще ти я кепна. Стой! Дай, дай, само тя остана. Дай, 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 дай. Леко, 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 леко. Готово. Айде, виж си. Айде, ела, сега си я виж. О, она е огромна. Внимавай да не ти забие куката. Това е кукичка без контра. А така, бутай нагоре. Бутай нагоре. И тя излиза. Айде, хващай си рибата. Е в живарника си. Здръж здраво. Браво, Криси! Браво, Криси! Здръж здраво. Е, аз сам знам как да си я пас. Ето, айде, дръж. Браво, браво. Излъга я, стой. Как издържаха куките на 700 грама риби, идея си нямам да ги се дигат във въздуха, ама явно са добри. Колко риби сте хванали? Всичките за вкъщи, добре. Лично моят Борис настъпи въдиците 5 пъти, вадеше рибите с въдицата наобратно и с обратен ъгъл без кеп американки по 700-800 грама. Въдиците издържаха теста, така че за първа въдица да си я настъпват, да си удрят с нея по стената, тия въдици са перфектни. Айде, стига толкова. Айде и тая, Боби, и край. Няма да видим колко тежат, ако тежат 100. Тук е много опасно, нищо не пипате. Ще оцелеят ли? Еми, най-рядко да. Няма, поне едно шаранче. После ще вземем едно живо шаранче. Ай. Не, едно живо шаранче. А всичките сте ги слагам на големия файл. Те няма да оцелеят всички. Ами ако оцелеят, ги пускаме всичките ли? Да.